Леле, какъв дим! Сивушко, какво става? Ау! Кой си ти? Кой си ти? Дим Никотин, така се казвам аз. Повикахте ме и дойдох при вас. Приятели с мене ви станете. Пушете, зайчета, не се плашете. Пушете, братчета, не се плашете. Никой не те е викал да бягаме, Сивушко. Не мога да си мръдна кръчката. Помощ! Помощ! За помощ викате, но аз си зная. С дима отровен, като ви омая. Ще станете мои роби, ще ме слушате. Ох, и винаги ще пушите, ще пушите. И винаги ще пушите, ще пушите. И винаги ще пушите, ще пушите. Няма вече да пушим! Помощ! Помощ! Каква ви става, зайчета? Ау, какъв дим! Леле, че страшно чудовище! Рундавелке, помогни ни! Повикай бързо доктор Га! Тичам! Тичам! Да, разбра ли, Ешко, че повече не трябва да пушиш? О, разбрах, доктор Га, разбрах. Доктор Га! Доктор Га! Га, какво се е случило, Рундавелке? Защо си така запахтяна? Там в гасталака, зайчетата, Сивушко и Дългушко. Га, какво е станало с тях? Лошо име, целите са задимени и един звяр. Звяр? Какъв звяр? Пожар? Пожар ли са направили? Чакайте да си взема чантата. Някой вика за помощ в гората. На време идваш, Мецано. Бързо да тръгваме. Ешко, обясни ми. И те са пипали лулата. Аз съм виновен. Аз съм виновен. Насам! Помощ! Загиваме! Това е работа на Дим Никотин. Ето го! Вижте как ги омайва! Доктор Га, ти помогни на зайчетата, а лошият Дим Никотин оставете на мен. Бягаш! Няма да ми избяга. В лулата се скри. Той там живее. Стъпчи, Мецо, Га, стъпчи лулата. Нати! Оле, загива! Нати!